Така, представянето ми беше като програмист, аз ще ви говоря на икономическа тема, но в крайна сметка аз съм си програмист. Даже много често казвам, че аз съм програмист по душа. И това е така, защото в главата ми е нещо такова. Виждам всяко едно нещо като система и се опитвам да разбера как работи. Как отделните елементи съставят цялата система. Да, започнах да програмирам на 11 години. На 16 започнах да работя реално, а на 21 бях най-опитният човек във фирмата. Тогава дойде 2008 година, световната финансова криза. И тогава разбрах, че има нещо много сбъркано в системата, по която работи света. Тогава ми дойде и идеята за Обекто. Исках да направя компания, в която хората са някакси по-важни от печалбите. Нямах никаква идея как ще стане това обаче. Но знаех, че света има нужда от промяна в тази насока. И тогава започнах да се интересувам от икономика, как тя работи, защо работи така и дали вечно ще работи по начина, по който работи в момента. Но преди да разбереме бъдещето, е добре да разбереме миналото. Ние живеем в момента в системата на капитализма. Идеите на капитализма са се зародили някъде 15-16 век. Но са получили реално широк отзвук чак през 18 век с трудовете на Адам Смит. Това, което е интересно, че Адам Смит въвежда тази система на капитализма с свободния пазар, с частната собственост и един от най-важните елементи е реално, че трябва да се смени феодалната система. Реално системата на господари и васали трябва да бъде сменена. И затова той дава няколко аргумента, че в крайна сметка труда по принуда не е продуктивен. Защото когато човек работи по принуда, той няма стимула да иновира и да става по-добър в работата си. Може би за да стане по-логично за тогавашните елити, обаче той в крайна сметка синтезира аргумента си до това, че труда от свободни хора е по-евтин от труда от роби. И така, 2 века и половина по-късно, имаме икономическата система, в която живеем. Имаме небивало разнообразие и изобилие на продукти. Нещо, което никога до сега не се е случвало в нашата цивилизация. И това, което правим, вече никой не е роб. Всеки е свободен човек, който работи за компания. Ние работим за компании и консумираме продуктите на същите тези компании. Продукти като този. Това е прахосмокачката Румба. Тя е изобретена, защото чистенето вкъщи е нещо досадно. Тази прахосмокачка работи сама, почиства, след това се прибира на мястото си, зарежда се и е готова пак да почиства. Защо сме изобретили този продукт? Защото е скучно и досадно да чисти човек вкъщи. Готвенето е нещо, което за много хора е удоволствие, но за други е отново скучно и досадно. Затова, който иска, може за $75 000 да си купи този кухненски робот, истински кухненски робот Моли, който не стига само, че готви по рецепти на най-добрите готвачи в света, а след това дори си почиства сам. Интересните роботи обаче са тези, които са в индустрията, защото да, вкъщи имаме роботи, но дай да видим какво правят роботите в индустрията, там където реално се създава стойност. Това са индустриални роботи. Без тях на помощ нашата цивилизация нямаше да може да произвежда примерно толкова коли, колкото имаме нужда ние. Просто няма как това да стане ръчно. И затова използваме индустриални роботи. Тези индустриални роботи обаче са скъпи и сложни. Те струват милиони долари и трябват много добре платени специалисти, които да ги поддържат. Това пък е Бекстър. Бекстър струва $25 000, 3 пъти по-малко от робокухнята и е на практика един робот, който може да се сложи в малко цехче. Той е сравнително компактен и не е нужно супер сложен софтуер, който да го програмира. Тоест той самия има сложен софтуер, но програмирането му е лесно. Нужно е просто да го включите в режим на програмиране, да му покажете какво трябва да прави и след това той съответно сам го прави. Има си сензори, ръчички и примерно тук взема тези детайли и ги реди в кашон. Това пък е камион на компанията Ото. Миналата година те направиха първата изцяло автономна доставка на бира, т.е. камиона сам взе един контейнер бира и го закара от един адрес на друг. Като това
да, може би не е чак толкова вече феноменално, че колите могат да се карат сами, но това, което е интересно при Ото, е, че реално те не правят нови камиони, а правят машинка, която може да се сложи на стар камион и този камион да стане автономен, т.е. да се кара сам. И интересното тук е, че в Щатите има около 5 милиона човека, които работят в индустрията на превозване на товари с камиони. Когато тази машинка стане широко достъпна, тя най-вероятно ще струва няколко хиляди долара, т.е. в рамките на няколко заплати на един шофьор на камион. И въпросът е тогава хората, които държат тези фирми за камиони, дали ще продължат да наемат хора или просто ще си купат по една такава машинка. Защото тогава може да се окаже, че едни 5 милиона човека в рамките на 2-3 години ще останат без работа. А това е снимка така небрежна от японски ресторант, в който вместо сервитьори има роботи. Тези роботи никога не забравят поръчка и винаги се на кеф, доколкото това е възможно да се изрази с техните светодиодчета. И да, това се е случвало много пъти в историята. Ние правиме някаква машина, която автоматизира някаква работа, която обикновено е нещо просто и след това ние хората се преместваме да вършиме по-сложни работи. Като примерно работата в офис. Обаче да видим как все пак се развива интелекта на машините. През 1996-та машината на IBM Deep Blue успява да победи световния шампион по шах. Гари Каспаров. И шаха е сравнително проста игра, т.е. да, в крайна сметка има много възможности, обаче това, което правише тази машина е тя просто проверява всички възможни ходове и накрая играе този, който е най-печеливш. Тя няма истинска мисъл в нея. След това обаче 2011 отново машина на IBM, Watson, играе в американската игра Jeopardy, която е нещо като минута е много. И успява с доста да победи двамата най-добри човешки играчи, които са нещо като двамата Димо Падалски на Америка. И интересно е, че тя прави това изцяло автономно. Тоест машината не е свързана в интернет в момента на игра и не получава въпросите по някакъв специален канал. Просто седи, слуша водещия, разбира кога той се базика нещо или просто задава въпрос, защото тук въпросите са като гатанки и след това отговаря. Но и това е сравнително окей, нали, разбира текст, връща текст, нали, не е толкова big deal. Но 2015 е още по-голям пробив. Алгоритъмът на Google, AlphaGo, DeepMind, успява да победи най-добрия играч на играта Go. Като играта Go не е като шах, тя на пръв поглед прилича на шах, но в нея комбинациите са горе-долу повече, т.е. много повече, отколкото частиците в Вселената. Което означава, че няма как една машина просто да види всички възможности и да играе най-добрата. Тази машина трябва да развие интуиция. И точно това прави DeepMind. Тя е играла много игри сама със себе си и е развила интуиция за играта. Самите и създатели не знаят защо тя прави по-голямата част от ходовете. И въпросът е докъде ще доведе всичко това. Една графика, която е съставена от Рей Курцвайл, който в момента е директор инжиниринг на Google. Той още 80-те години е направил тази графика, в която е изобразил колко изчислителна мощ може да се купи за $1000. Тоест долу е изчислителна мощ, долу е време, горе е изчислителна мощ и съответно виждате как историческите данни много добре влизат в една такава експоненциална крива, която дори е двойно експоненциална, защото тук игра графиката е експоненциална и тя още е леко заоблена. И ако продължим тази крива напред във времето, следват много интересни неща. 2023 за $1000 ще можем да си купим изчислителна мощ, която е еквивалентна на един човешки мозък. Това няма да е човек, но ще е машина, която може да решава същия клас проблеми, същата сложност проблеми. Още по-интересно става 2045, когато за същите $1000 може да купи машина, която има изчислителна мощ, колкото всички човешки мозъци взети заедно. Въпросът е, ако Адам Смит през 18 век е казал, че нека да замениме робския труд с платен, защото това е по-продуктивно и ефтино. Ако сега имаме машинен труд, който е по-ефтин и ефективен от платения труд, защо някой изобщо ще върши платен труд? И ако не вършим платен труд, какво ще правим? Като за начало
ще имаме повече свободно време. Хората сме добри в това да създаваме връзки. И най-вероятно това, което ще правим е, ще оползотворяваме свободното си време в това да пътуваме, да срещаме нови хора, да създаваме връзки, да изграждаме общности. Но ако не работим в компании и не купуваме продукти от компании, какво ще правим? Ще правим това, което сме правили винаги до сега. Ще споделяме. Ние вече се намираме в ерата на платформите за споделяне. Примерно аз пътувам София до Варна, имам свободно място в колата, някой друг иска да пътува София до Варна, защо да не си разделиме разходите. Аз имам свободна стая, някой иска да отседне в същия град, защо да не му дам стаята да отседне при нея. Или пък, примерно, аз имам дадени способности, някой човек има нужда от помощ, защо да не му помогна с труда си. Но това ще е труд, който ще е моментен, без дългосрочно обвързване на която идея от страните. И в крайна сметка икономиката на бъдещето е една децентрализирана и гъвкава икономика. Това, което правят технологиите, е, че те правят нещата, които са скъпи и сложни, да стават ефтини и лесни. Примерно, ние сега в джобовете си имаме този суперкомпютър. Нещо, което преди само 20 години е разполагал, примерно, президента на щатите. А сега всеки един от нас разполага с този суперкомпютър. И в бъдещето, въпреки че ще има най-вероятно някакво място за големи корпорации, които произвеждат скъпи и сложни продукти, най-вероятно всеки един от нас с помощта на изкуствен интелект и няколко робота ще може да произвежда най-необходимото му. А каквото, съответно не може да набави, ще го взема от платформите за споделяне. И въпреки това, въпреки тази свобода, която ще имаме, хората са най-добри, когато работят заедно, когато създаваме групи. Но аз вярвам, че в икономиката на бъдещето хората няма да работят в иерархични корпорации, а ще работят в демократични кооперативи. И моята мечта да създам компания, в която хората ще са по-важни от печалбите, в крайна сметка се провали. Провали се, защото компаниите са създадени да правят печалба. Компаниите не са създадени да правят хората щастливи. И затова от 2016 Обекто вече е кооператив. Преструктурирахме се на кооператив. Всеки е свободен да работи по който проект си избере, когато си избере, по колкото избере, откъдето иска. И вместо да си плащаме заплати, делиме приходите и печалбите си пропорционално на заслугите. Представете си света на бъдещето. Това е свят, вярвам, в който по-голямата част от икономиката ще се случва в кооперативи, а не в компании. Това е свят, в който ще се мери принос, не печалба. И свят, в който ще работим един с друг, а не един за друг. Благодаря ви.